Ето, влязахме вътре в гробницата Чечилия Метела, където се виждат много от разкопките, каквото са намерили и са го донесли тук. Урни, ето ги. Елементи от други гробници, има статуи, мъжки, женски и капители. Това са части от саркофаги. Саркофази. Това е бил един саркофаг. Окрасата. Това е била овца. Нещо такова. Животинче. Вижда се копитцето. Друг саркофаг. Още други. Има тук едно ангелче. Елементи от гробниците. Ето го, още един саркофаг. Тези знаете ли за какво? Тези вани за какво са ги използвали? Намирали са една и след това са я използвали за някой фонтан в Рим. В Рим е пълно с фонтани и много от тези по-големите, по-красивите са ги взимали и са участвали в декора на фонтана. Това са урни. Ето ги статуите, мъжки, женски. Ще ви ги покажа по-отблизо. Тази е женска, с надиплената рокля. Тази също е женска. Сега ще влезем вътре в погребалната зала на Чечилия Метела. Ето го, капител и елементи от гробници. Това е отвътре, от каквото е останало, защото е била разрушена, за да се построят други неща. Сега отиваме там, тази арка, дето са прикрили от светлината с перде, да видим погребалната зала на Чечилия Метела. Ето ни. Вътре сме. Вътре в една гробница, която е тук от 2035 години. Това място е било много известно, не толкова с древната си дата на построяване, ами с ехото, което се е връщало 5 пъти. Симона! Сега моята дъщеря ще пробва ехото, дали се връща 5 пъти. Ето го околоса. Цилиндъра е широка, казах в предишното видео, 29 метра и половина. Цилиндъра вътре е по-малко широк, не са 29 метра, защото от страни е запълнен с пръста и са засадени кипариси. И сега ще пробваме ехото, дали се връща 5 пъти. Chiama леко форте. Еко! Аз не чувам да се връща 5 пъти. С реставрациите е загубило тази си способност да се връща 5 пъти. Странно е да си вътре в една постройка, която е построена преди 2035 години. Друг интересен куриозен факт е, че папа Урбано VIII е дал писмено разрешение на Бернини да дойде тук къде се слизаше надолу? Да, оттам. Не оттам. Оттам. Дал е писмено разрешение на Бернини да дойде тук, да си вземе от травертина, да си вземе материали каквито му трябват. Слизаме долу. Да си вземе материали каквито му трябва, за да завърши фонтана ди Треви. Известният фонтан в Рим, познавате го всички. Фонтана ди Треви.
Като разбрали хората, така се разбунтували, не са били съгласни да развалят Чичилия метеля, за да завършат един фонтан. Ядосали се много, разбунтували се и Бернини се отказал от проекта. Тук долу, това е отъпка на пръст. Ето я. Тук долу е показано 260 хиляди години преди да бъде построена тази гробница. Тук, на това място, се е спряла лавата от вулкана, който е изригнал на Коли Албани. Коли Албани е тук близо, оттам изригва вулкана, тръгва лавата и се спира точно тук. И ето, тук е обяснено вулкана, как се е придвижвал, и това са технически характеристики на вулкана. И обяснения за геологията на това място. Ето го. Тук се е спряла лавата. Това, което ви разказах и в сегашното видео, също го прочетах в книгата на Корадо Алджас и Сегрети ди Рома. Надявам се да ви е харесало. Колко е красиво. Цветя, значи, дали се вижда? Главички на две козлета, ето ги. Елементи от цветя и плодове, листа. И делва, красива амфора. В тези са държали олио, вино. Красиво, това е елемент пак от някоя гробница, но няма много обяснение. Това не ми харесва. Като посещавам музей, няма много обяснения. Пише елемент от гробница. Къде, коя, на кой, как, защо, нищо. Така. Или посетителите са доволни да прочетат само това. Не вярвам. Има посетители, които искат да знаят повече. Пък всякакви хора идват. Напишете повече. Който иска да прочете. И 10 човека да са, си струва да напишеш. Останалите 1000 няма да прочетат. Какво има там? Да видим какво има зад това перде. Да. Окей. Не помних. Влизала съм тук преди много време и не помна. Това са керамични парченца. Явно в гробниците. Майолика аркаика, катима, продуционе лациале. Това е от 15 век. Монети. Монети римски. С лика на императори отгоре, върху монетата. И керамични съдчета. Каквото са намерили изпочупено, е изпочупено в гробниците и са го описали тук. Сестерцио ди Нероне. Това е, ето я, монетата на Нерон. Да махнем светлината. Ето. Тази монета е на Нерон. Това са тези двете малките парички. Са от 12 век. На Римския сенат. Ето ги, тези малките. И 16 монети от бронз. В началото на 4 век от новата ера. Ето ги. Салута, Симона, чао! Чао! Чао!